Здравейте! Датата е 28 декември 2025 година. Намираме се на Коневският проход. Като от тук две коли сме. Като от тук хващаме пътя за връх Виден. И може би малко повече от половината след това ще се отбиеме в дясно или без пътека. Първо с слизане, а след това с изкачване. Ще трябва да изкачим 9-я по височина връх в планината Глого. Той реално е последният от топ 10 именувани върхове, който не съм изкачвал и силно се надявам да си изкачиме. Условията са зимни определено. Температурата е, въпреки че в колата показваше 1 градус над нулата, има вятър, който прави доста сериозно и неприятно усещането за минусова. Ето това там в дялото, в далечината е Ришкия дял на Коневска планина. И сега ще вървим по пътя, за съжаление асфалт, но то може би ще и лед и сняг дълго време. И трябва да се отделиме на някое място преди завой, но имаме доста време докато стигнем до там. Ще се включиме малко по-нагоре. Иначе е ясно, не се очертава да вали, но ще видим, нищо не се знае. Близо час вървим вече по пътя, който обаче път е неприятен за ходене, не заради асфалта, а заради леда. И доста внимаваме. И сега ще излезем на място, което ще се отделим от самия път и ще трябва да тръгнем в дясно, без пътека. Това, което съм гледал на сателитните снимки, се върви, първо се спуска, но се върви по открит участък, т.е. няма такава гора. Но последните метри за върха са в подобна гора, която сега ще видим каква е. Но сега първо да видим мястото, където ще се разклоним. Опитва да изгрее слънце, въпреки че има и облачност на места. Ту слънце грее, ту е облачно. Преди малко един човек с джип ни задмина, но на едно от местата се беше отказал, обаче току-що виждам, че има и друг човек, така че ето и още един джип. Това предполагам може да са овци, въпреки че не бяха с отличителните. Да, ето, но това са други два. Другия човек с джип, който първият ни замина, той спря някъде и най-вероятно се реши да се върне, защото тук е неприятно. Явно тези са с... не знам, не видях, може би имаха вериги. Но ето сега излизаме на открито и се надявам от тук на място, което се отделиме, да се види самия връх. Това е на няколко стоти метра от пътя, които се надявам да ги минем без проблем. Тук се появява вече сериозен вятър. И сега ето това е към склоновете на Виден, но самата кола не се вижда. Това върха между другото е доста след. Ето още един джип. Самия връх е доста след кулата. Ами сега ще видим. Тръгваме тук. Тук най-вероятно... Ние сме тук на Глого, ще ходиме. Глого е тук надолу, има един връх Глого. Ние обикаляме по върховете. Нагоре въобще няма да ходим. Тук свършихме, тук няма. Вие тук сте били? Имаше ли път отгоре, ме интересува? Отдолу от Цървеняно, имаше ли път не като тук? Разбрах, ама до Глого ходи ли път? Не. То върха е Глого, вие не знам нали му. То в ниското е едно тумбе 1202 метра. Не знаете. Два пътища има, там един е по-надолу, един
Ма сега няма това, там нямате хора сега. Добре, не, нагоре няма ходим вече. Няма ходим. Живи и здрави. Чао. Ето. Изведнъж даже си изсипаха доста. Хората ни преоприха, което е хубаво. Сега... Опа, това е гледка към целия Ришки дял. Ришки дял беше много невероятно. Сега обаче ще видим откъде ще тръгнем. Първо искам да видя там при пейката, където е панорамната гледка, дали ще може да се види връх Гола. Местни хора от Цървеняна, между другото, ми казаха, че нагоре пътища няма. Към Гого имам предвид. Може в някой подножия да има, така че не съм много сигурен дали. Ами да. Ето това трябва да е Гого. Също у нас. Да. Това трябва да е Гого. Сега ще търсиме вариант да слизаме до него. Тук ще се подготвим и тръгваме в посока. Намираме се на около 150 метра от върхната точка на Гого и започваме да режеме навсякъде. Сега каквото можем до сега използвахме немалко, но тук може би става по-рехаво. Тук трябва да се ориентираме в формите на релеф. Изкачването е за нас. Андро намери, може и като просек. Принципно търсиме животинските пътеки. Може да се окаже, че доста бързо стигнем. В общи линии неприятно беше спускането от последното ни включване, защото е камък, сняг и много внимавахме къде стъпваме. А тук вече порязахме 10 конки, 15, ама трънки, т.е. Ама не е нещо, дето да... Ами аз си мисля, че се намираме на върхната точка. Да. То няма по-високо място. Ето там, където е Андро. Не знам да има ли кота, дали няма. Но това трябва да е. А как бе? Горе беше най-неприятното на там при пейката. Тук виждаме доста маркировки. Има търсим на върха. Да. Това е. И там се започва да се спуска. Това е. Това е най-високата точка на връх Гого. 9-тия по височина връх в Конинска планина. Излишно да правим опити за кота или за каквото и да е, просто защото това е един вид игла в купа сено. Ами това е, тръгнахме в 10:05, са 11:24 минути. Тоест, охо, вижте как се клатят дърветата. Браво. Час и половина. Това е най-високата точка на връх Гого. Тук ще постои малко и ще тръгне по обратния път. До Видин няма да отидем, ясно е, защото
те ни предупредиха хората, че там ще гърмат. О, да измислим нещо, навръщаме, но ще го мислим на момента. Ще се включим на края. Ето ни на края на нашата разходка в Коневска планина, която ни отне почти 3 часа. Много кратка, много приятна разходка, въпреки студения вятър, който духаше горе и въпреки това, че се наложи малко да порежеме с ножичката, но направихме една добра разходка. И сега се връщаме на Коневския проход при началната точка на разходката. Изкачихме се на връх Гого, който е 9-я по височина, именуван връх в Коневска планина. И по този начин, живот и здраве до края на седмицата, 10-те най-високи именувани върха в сайта ще бъдат с описание. Ами, той е там, не се вижда, може би е там това голото отдолу, склонът под него е връх Гого. Но сега си чуваме дали да направим някъде близка разходка или просто да се прибираме. И това ще го решиме след мъничко. Някой минаха от тук. Аз ще си мина от царския път. Ами това е. Пожелаваме весели празници и весело посрещане на новата година. Евентуално ние на 31 може да направим пак някаква лека разходка. Може да не е толкова лека, но много зависи от какви са условията и от обстановката. Благодарим ви, че подкрепяте канала. Надявам се, че ще продължавате да го правите. До скоро!